Днешни ромски ши. Ние там го предвижим в тази кола. Ние пеше идваме той момчето с колелото. Голяма сила кола. Ние отгоре го виждаме, то караше някъде към 60-70. Като гледам как изглеждат очевидците, се питам как ли изглежда пострадалия. Като го праснал един път с колелото и два пъти отгоре така, като парашют го свърля. На това му се казва циганско колело. 3 карат пеша, а 4-тия кара колело. Поездача бил ли е пиян? Моля? Пиян пил ли е поездач? Малко. Малко, колко да е малко? Малко пи. Да. Ако колкото вас, ви в момента сте пили доста. Не. Малко. Така да е, малко по малко и става голямо. Това малко може да е видял колата той. Сега, господине, мога ви моля, ние видяхме случай, че удари тази кола с силно положение. Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така Аз съм изглежда. така говоря и при това съм чистоглед момче. Аз не виждам. Ами то с тези градуси всичко му се е изчистило пред очите. При това съм чистоглед момче. Сте го ударили отдалеч. Виж какво направи кола, виж какво направи. Направо го съсипа това коло. Глед, за нищо не става вече. Ние бяхме 4-мата на гарата. Пехме по 2-3 ръки и от тук излизаме долу. Никаква вина няма шофьора. Значи е виновен, защото той е пиян. И аз съм пиян. И 4 сме пияни. Най-накрая един призна за 4. На все пак няма ли да видим и циганина с колелото? В видимо добро състояние, пострадалият бе откаран в болница за преглед, а неговите приятели продължиха в потока към най-близката кръчма.